Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е господин Йордан Нихризов, председател на Българската социал-демократическа партия, БСДП. БСДП, знаете, уважаеми зрители, е част от патриотичната коалиция Волен ФСБ. До сега говорихме с господин Нихризов защо БСДП се е включва в тая коалиция. Популизъм ли са социалните мерки и какво означава истински съвременен патриотизъм има ли място той. А, ще продължим разговор, разбира се, по политически теми, но преди това ми се ще да а, поговорим и за една малко по-друга страна на личността на моя гост. Политическите романи на Йордан Нихризов. Колко станаха те вече? Пет, шест? Пет за сега. <laughs> Когато е... Вече спрях да се занимавам по-активно с законодателна дейност. Се опитах да преосмисля нещата върху които съм а, работил и се оказа, че като понатрупах а, години, някои от събитията, в които съм бил пряк участник и не само свидетел, звучаха вече в устата на а, други хора като история съвсем по различен начин. Да се чудя, бил ли съм там или не съм а, бил. Затова се опитах а, да, го, а, да изложа моето мнение, но малко по-различен начин. Една снимка на времето, която е, съм видял. Това беше първият ми роман. Той се е, състои от е, три части. Е, нарича се Минало незабравимо. И е сага за една фамилия, която преживява един дълъг период е, от време, от е, момента в който от капитализъм отиваме към социализъм. През неговото. През неговия разцвет и след това годините след промените. Основната ми идея беше да покажа обществото такова каквото е, а изводите да направят хората, които четат романа. След това последва един моя, една моя полубилографична книга, която реших да кръстя. Изповета на един кръг. Това е за един човек от моето поколение. И... А защо кръг? Кръг означава човек, който няма късмет. Нали? Защото, защото този човек се сблъсква с е, до някъде едни абсурди на обществените отношения, но е, други хитрици покрай него минават, заобегалят го и казват, докато се опитваш да пробиваш с главата е, стената, ти винаги ще бъдеш кръг. След това се е, яви прословутата 56-та е, година, когато е, се явиха и първите радикални виждания. Е, след това една обикновенна история. Опитах се да погледам същите проблеми от обратната страна е, и най-накрая последната за 56-та книга... година да ви, да ви питам. Да, после ще кажете за, за, за последната, но за 56-та година да Ви питам. То това заглава е не случайно. Вие сте избрали някаква година от една страна произволна, от друга страна съвпада с един период, в който се направих опит да сменят, ако не модела, то поне лицето на, на стра... е по -стро... строя България. По в, е по в България, по 55-та в Съветския съюз, 56-та априлския пленал прословутия в Това е Опач... по-скоро по алюзия с тези неща, иначе годината е началото е, периода, в който един диктатор Добър диктатор, отговорен диктатор взема властта в нашата страна, а, иначе с... Абе защо нещо... Препращаме, признавам се, че не съм я, че още я прочета с огромно удоволствие, но нещо ми прищраква в главата, веднага правя някаква алюзия, някаква връзка с Орел... 1948. Да, По до някъде... антиутопия. До някъде се опитвам да влезе в същия стил. Е, естествено има и разлика. Да, главният герой е едно лице, което са замразили като опит в наше време и в един красив момент 56-та година го намират в Хладилник, успяват при новите условия да го оживят. И тогава три групи от новомислещи хора се чудят на кого да дадат това откритие. Ните на руснаците, другите на американците, третите на китайците, че най-бързо ще да се реализира. А иначе, ситуацията, в която той попада, е реализацията на всички онези нови гениални идеи, които минават в кавички, разбира се, да, да, да. в а, наши дни и се считат като а, една схема за бъдещето с едно задължително условие. Да забравим миналото, защото то разделя, и а, да гледаме а, само напред. А когато забравиш миналото, ти общо взето не можеш да се ориентираш в настоящето и не се знае в кое бъдеще ще се окажеш. Да. Та, много интересна ситуация, защото а, тези призиви да забравя миналото, ги имаше и на времето. Вие ги помните, малко по-голям сте от мене, но и аз ги помня. А, сега като че се завърнаха, само че този път не, не идват от изток и северо-изток, този път идват от запад. Дайте да забравим миналото, дайте да забравим какви сме, дайте да се слеем в някаква така обща маса и да има някакви абстрактни такива неща, които ще ни движат, да забравим, че сме мъже, че сме жени, да забравим, че е това семейство, да забравим историята си, народа си. Да станем една маса, щастлива, прекрасна и в свят. Искате ли да ви кажа моето становище за моментният период? Имаше два типа на развитие. В едното вярваше докторът Анас Москов, той е патриарха на е, социал-демокрацията социал да, да, да. у нас. Той говореше за така наречения социален хуманизъм. Него го закачиха като етикет, без някой да знае какво е социален хуманизъм. А това е простичкото нещо, че ако двама души разберат, че обединявайки усилията, могат да постигнат повече, отколкото да се изедят в бясна конкуренция, то ще настъпи нов етап на развитие на обществото. За съжаление, обществото не е пое по този път. Тръгнахме в някакви изкривени представи на либерализация с а, лепени на етикети. Моето виждане беше, е, в момента е дори, че ние се намираме в разгара на една трета световна търговска война, в която четири центъра Китай, е, Штатите, Русия е, и Европейският е, съюз е, търсят своего рода надмощи. И в тази трета е, световна търговска война не, атомните бомби са оръжието. А именно манипулацията, тъй като последната си книга посветих, тя се нарича Света на съвършените, всеки излиза и казва, че е, е съвършено, дали действително е съвършен, това са седем новели от сътворението на света до наши дни, и дали робството не се премества от оковите на ръцете в оковите на главата. Да, имаме свободата да пишем в е, интернет, имаме свободата да говорим в е, Мрежи социални, но в същото време ние не знаем отсреща какъв е света. Може и да е виртуален, хиляди тролове, които да излезят и да атакуват нас или да ни ръкопляскат. И ние живеем в един смислен свят. Тоест, уж сме свободни, но с този път на развитие ние наслагаме оковите върху начина си на мислени. И единствената свобода може да се постигне само посредством образованието. Да се върнем на темата. Защото човек трябва да избира, а за да избира, трябва да знае. Да се върнем, казахте. Ами аз предлагам да се върнем към началото на предаването. Между кръстъците и е реалната работа. Новата система е мутривън. вън това са лозунгите. Част от тези лозунги се превърнаха в крясъци. Но се върнем между крясъците и реалната ли... работа. А, какво всъщност не се предлага под а, тези гръмки лозунги и, сп... и крясъци? Спомнихте ми нещо. А, под а, крясъците обикновено се крият интереси. Но какво се сетих? В един конкретен случай имам а има една председател на наша организация в Дряново, една жена, която се нарича Ромяна Аврамова и е майка на дете с увреждания. Тя, тя мисля, че даже го беше усиновила на времето. Има някакъв спомен. Да, то е от е детето, но тя имаше проблем. И този проблем, тя се опита да го реши не само за себе си, тя го реши, е, опита се да го реши и за хората около нея. Свърза се с Холандска фундация, създаде дневен център за деца с увреждания и започна да... да... Това беше преди повече от 20 години център. Да, работи, да, ли? работи. Това, което успяхме да направим е държавата да продължи издръжката, защото холандците построиха центъра. Жената работи с тези деца и ги социализира. Тя не вя черни знамена, не хвърля домати, чушки, риба и така нататък. Тя работи и не само за себе си, за конкретния си проблем, но и за другите, които бяха в този регион. Сега тя води децата на почивка, дори ми се похвали, че ги е водила в Гърция. Но ако мислите, че само е ръкопляска... Да, стана общински съветник. Но ако мислите, че само е ръкопляска, много са лъжите. Зад гърба и се пускат какви ли не приказки, че се уредила, че фактически отнемала децата от майките, които само те можели да гледат. И в този момент аз искам да кажа, социал-демократическото виждане, когато имаш проблем, да го решиш този проблем в името на себе си и на обществото. Когато се опитваш да печелиш от проблема, създавайки и умножавайки го, ти никога няма да достигнеш до онзи е, начин на мислене, който да освободи, да ти даде нов, е, нова ширина, нов хоризонт. Това е разликата. Припомнихте не този случай? Аз имам някакъв, признавам си, много откъсъчен спомен за него. А, за това, че беше създаден и такъв дом, който наистина на много от тези деца се помага, а, работят а, включително и с родителите им и така нататък. А, обаче ние тази тази жена и ваш председател там на БСДП в Дряново ли? Дряново, Дрянов, да. Не я виждахме толкова често по телевизорите. Докато едни други, извинявайте, магидаваха ги даваха сутрин вечер, обед са по всякакъв повод. Изпокараха се, разпаднаха се на, на перца, на кръца, взеха да се обвинят да си варят. Много неприятни. Мръсно се излезе там. Но... И, и, и започвам да, си, да се питам, а защо е така? И ние, медиите, ли изгубихме социалната си чувствителност? Да не виждаме човека, който реално работи, да виждаме само той, който е най-гръмък. Най Независимо дали е прав или не. Аз вече ви казах, започна да се оформя един странен отход в новото мислене, както го наричат. Имаш проблем. И този проблем някой забелязва, започва да го изнася пред обществото. Оттам нататък обаче усилията не се насочват в решаването на проблема, а в неговото повтаряне, за да може този проблем да се превърне в нечия хранилка, включително и посредством присъствие в медиите, да ти създаде своего рода популярност. Не това е пътя. Пътят е, когато има нещо за решаване, то да бъде решено за да продължим на следващата стъпка. Същият е път и в а, законодателството. Много често говорим за лобистки закони. Дори се а, въведи и една практика с а, преходни и заключителни разпоредби от един закон да се правят промени в а, друг закон. Абсолютно порочна практика. През а, далечната 2002 година мисля, че беше се приватизира последната банка, ДСК. Тогава стоящият пред вас, Йордан Нехризов, беше все още депутат и постави следния въпрос. Защо да не запазим две държавни банки, които да бъдат в един Режим на конкуренция, търговски банки, и в които да държим всички публични средства на общини, на предприсъединителни фондове и така нататък. Посредством тях, министра на финансите да може да интервенира в финансовият пазар, определя такси, ниво на лихви и така, и така нататък. Моментално скочи една група от хора и каза. Този човек е комунист, заврял се подмолно в Одесе, завършил Ви Карл Маркс. Последното е вярно. Когато завършвах, беше Ви Карл Маркс. В същото време, противниците на тази идея вкараха всички пари в КТБ и съвсем пазарно я фалираха. От там нататък аз днеска искрено съжалявам, че ме няма нито в списъците на преференциалните вложители, нито ме има в списъците на онези, които са теглили кредити, без да обърнат от нататък следващата страница мисълта, че ще ги връщат. И на всичко отгоре. Държавата плати 1 милиард за гаранционният фонд, за да могат да бъдат изплатени гарантираните вложители. И на всичкото отгоре познавам поне три случая. Община Белица, Старозагорската болница, Сливян, които изпищяха, защото в един определен момент средствата по сметките им се оказаха блокирани. Аз ще добавя Община Бургас в този списък, защото и, и на Община Бургас и Нехови пари сгоряха там. Както и да е то не е както и да е, но това не се случва за първи път а, в, в България. Вие споменахте а, за кредитите, но колко кредитни милионери а, се... С колко кредитни милионери се здоби в България в тези години, в които а, българските граждани изгубиха своите спестявания. Аз говоря хиперинфлация в 96-97 година. 18-17 банки фалираха, кредитните милионери нито един от тях не беше наказан. Те се обърнаха в валута и, и по този начин завлякоха о, огромни количества, много милиони, десетки и стотици милиони долари, а населението изгуби милиарди. А, и сега КТБ същия пример. А аз искам да дам и още един пример. Защото заедно с господин Лачезар Тошев по наша инициатива на времето има решение на Народното събрание по отношенията на наречените загранични дружества. Това пък бяха парите, които по времето на социализма висяха като наш дълг след социализма, а бяха изнесени в западни банки и после станаха нечия част на собственост около, мисля, 417, по други сведения 375 такива дружества има. Все пак достигнахме до решение на Народното събрание от декември месец 2004 година. Да не мислите, че някой след това е изпълни една запитайка по това решение. А то е решение на Народното събрание. Всичко мина по схемата следствието приключило, забравете. И, и именно е... този подход, това го казвам, именно този подход ражда новите хитрици, които смятат, че след като са минали съответните години, оттам нататък ще задейства дъвността и при това в утрешния ден те даже могат да се върнат като бъдещи революционери и да запалят огъня на а, новото развитие. Между прочим, в 1956 година а, диктатора, който се появява, е точно такъв а, тип а, човек, който а, работи в днешно време в средите, занимаващо се популярно казано с далаверата, а след това излиза като чисто лице след дестина години и повежда революционните сили по новият а, път, защото вече знае психиката. Е, ние си имаме един такъв кандидат, само че той в момента се намира в Дубай, господин Нехризов, който иска да поведе революционните сили, начал с Оня, с Юмрука, нали, мутри вън, и мутрите излязоха, разбира се, вън, да ги подведе към светлото бъдеще. Сега остава не само една минутка, да, една минутка бежете. до края. А, хайде, оставям ви тая минута на вас. Може би, у нас за камера е вашата, да се обърнете към, към нашите зрители. Разбрахте, уважаеми зрители, Йордан Хризов, председател на Българската социал-демократическа партия. Това е една от партиите, които не просто подкрепиха, влязоха в новосъздадената патриотична коалиция Волен ФСБ. Към зрителите имате 60 секунди. Уважаеми зрители, уважаеми българи, сънародници. Когато човек избира, той трябва да избира с разума си. Оставете на заден план популизма и изберете тези, които ви предлагат конкретни неща. Изберете и гласувайте за вашето бъдеще. Това, което предлага. Коалицията Воля на ФСБ, в която участва и Българската социал-демократическа партия, е един възможен път към един по-добър живот в бъдеще. Нека ни води разума. Благодаря ви.